Придобитата тромбоцитопенична пурпура е рядко и живото застрашаващо автоимунно заболяване, свързано с нарушено кръвосъсирване. При нормалния процес на кръвосъсирване, плазменият протеин, наречен фактор на фон Вилебран, играе ключова роля, привличайки тромбоцитите към увредената вътрешна обвивка на кръвоносните съдове. При здрави хора факторът на фон Вилебран се разцепва на по-малки фрагменти от ензим, наречен ADAMTS13, за да предотврати спонтанното събиране на тромбоцитите, когато кръвоносните съдове не са наранени. При пациенти с придобита тромбоцитопенична пурпура обаче са налице антитела, които блокират нормалната функция на ензима. Това води до натрупване на свръхголеми молекули от фактора на фон Вилебран, които се свързват с тромбоцитите и водят до прекомерно образуване на кръвни съсиреци. Образуването на тези съсиреци в малките кръвоносни съдове води до значително намаляване на тромбоцитите в организма, състояние известно като тромбоцитопения. Допълнителното разрушаване на червените кръвни клетки, наречено хемолитична анемия, и недостатъчния приток на кръв към клетките, известен като тъканна исхемия, причиняват нарушена функция на органите, включително на мозъка, сърцето и бъбреците. Въпреки съществуващите стандарти за лечение, пациенти с придобита тромбоцитопенична пурпура са изложени на висок риск от заболеваемост и смъртност.